Море намерили дрона. Какво сте го намерили, ама не сте го върнали още. Подобно. Oh.
Ta mai stup, se mai stup. Nu are ca sa o fac. Без ръце е майсторството, ама не става. Надолу. Thank you.
Тук някъде имаше малко спускане, ама не беше. Не знам, че има да възстанови малко. Не, има възстановяване. Минавам средата. Града не е спускане. Сашо, ти пишка ли си правите, момчета, бе? Ние сме на екскурзия. Не може повече. Отиваме на море. Значи аз да кажа на драйте зрители. Само може ли за малко? Ей, така се изпреварва, бата! Давай!
начин изпревара. Е, ай стига толкова. Един път ми стига. За зрителите? Не мога и за зрителите вече. Кадъра беше достатъчно добър. Thank you.
sasvim ono, prosti, može li? Da. Koliko ti je pulsa v momentu? Na koliko je spored tebe? 100 i 100. E, mnogo je? Koliko? Znači si istnuo visok puls. Ja. Ne, prosto mi sam primirao. V momentu sam 147. Koliko ti je Marta? 190. Okay, Затова ви ползвам намаление. Хеми кадър се стане за драгите зрители. Те вчера по-скоро е падна или спой. Ами тук ви е хубава почва. Това е най-хубавото място, да. Това е София, гладна. Ужас. Там горе ще има хал малко. Това ми е дрема, на отец.
Sí. Ама копеле фърлих блузата и два чифта ръкавици до колата да ходиш да ги вземеш. Хай.
da? Да, бе, да. Нещо в планината е порасна. Те не е верят тръсте. Може да ги ръка. Те са планини. Моя човек. Той си. На жал да кем последния ден. Обихме. От етурона на горе. От къде сме една хиба. Това едно куче. Да. Там баена като беше. Не вече ме тук наравнява, той ще ми кара на сърце. Да. Има ли зрители или? Има, има. Не си лайк. Е, че толкова не съм задобрал. Иначе, това как се слуша? Смисъл? Лайк. Както искам да. Трябва хубав интернет. Хубав. Хубав, да. Планината сещи се. Не. То на старт финала, трудно пък камо ли тук. Да. И на тих цел евентуално.
на хих село може, да. Някъде, където има хубав обход да се стационира. Е, няма да се разсърдим. Ама не, това се е труд. Аз сега като гледам колко ми стъпили. В един момент е като и страх. В един момент е стига са. Това е страх. Няма да има това хора, вижте, не има тия преднава. Ти си айн си, нали? Не. Ама аз нямам нищо. Не, да фаниш моя. Да се видя колко съм. Ама аз си смисъл. Колко метър ти? 20. Това ти дай разите. Дали пива в търка от сега? Що? Бог, голям. Лъже! А ти лъже? Не, не, той лъже! Нищо не го боли. След две етапни победи не му беше много бил сега. Въобще не му се ходи на баира. Да. Може. Коментират, понеже ще участва в тура, че директно ти да се подготва за тура. Може, прав ти бе. Да. Има логика. Продолжение следует...
Nie możemy na tebe, nie możemy!
smo ga, ne? Ja.
Ja. Thank you.
Haideți cu pompa la jos? Da. Ba, nu aduc la fel. Не, да оба, а добре пуска. Да. Срека е летящ по чиния. Да, кой ми направи на пътек на полян. Само тук от дяха минавам. Това е дробило, преди дейки при вас. Абе, то дъжд вчера добре го е. Ако беше сухо, тук ще ще да е по-криво. Имаш, имаш и грип. Това ще се обари към. Тарето на тръпичка. Там да не падна долу, нещо се беше добавил много. Ти за пъти това е бил. На обратния завод. Имаше едно камъче такова. А, бе, как? Да. Аз съм празен, нещо. Защото ние е много лесно. Не, аз не спомня. Ти се напълнеш да ти. Опитваш пак? Не, аз опитах, като видях нас как му мина. Викам, няма да е бързо. И като видях господин Парвана, викам да сумам. Сумам! Да, покарвите ли? Естествено. Е! Възикам се. Мало, какво ме е не, аз на спусканията, като видях сега ще спуска. А при искаш ще направим един спринт за накрая. Преди една година. Помниш го, нали? Е, така, бе. Вчера си говорих, че Станимир точно с тези спринт. Кеф ми е, кеф. Много ясно. Спомням уникален. Това става кола как и си е доста. Минаме, знам, че ми мина ти ама. Аз са... Ние не се познаем, аз спринт съм спринтер. Да, ние си говорихме с това. Стой. Не, дойдех при теб, нямаше как да не те поздрава. Хубаво е винаги, като има така гонка на края, много яко. Да, да. Вчера това първите, когато господин Домакина решиши на изкърта от началото. Аз чаках малко да тръгна. Той тръгна с Алгарсова на Мирън. Викам добре, че все аз съм за. Няма проблем. Накрая на първи километър, така съм бях да.
А знаеш ли как се движи супер тези? Нека такава и всичко е, отпред как беше колоната. Аз карах тях 10 км, падна из веригата, поразил. Падна там веригата, съпитам, че не мога, празна си. Да. Ето, убие ли сте темпото, върнеш? Ама той има една друга причина, но то пак изключително оправдание. Да, по-добре бе с извинения. Е, това да се го довърши, да си добре. Значи просто не знам какво търси жар. Към резултат не имаш? Ти тесто ти не имаш, тесто не имаш. Ами казвам се на кантара, 12 години не съм да отвълкваме. Значи Богдан Стойчев е първи. На контрола. На контрола, да. Мартин Стефанов втори. Влади Гюров трети. Ами бъде не. Мога, ама не искам. Една група са. Заедно се движат. Тук ли сте? Е, да бе, той иде. Карай, карай се. Богдан, Мартин Стефанов. Там се не е ли от Сливен? От Сливен, Булрок. Да. Или нещо такова. Но са една група. А, да. И Влад, да, сериозна е битка. И Пешо Матов видех, ама... Ма те вече на разлик. Абе, заедно са мачи. Това е още тука на селото. Да, да, да. Трябва да си една пуска. Айде, по време на състезание, това ми съм го правил до сега. Да, ясно. Супер. Искам да... А? Позиорчета! Ние се снимаме! Снимай го как идва от това. Това е бъргал сцената, ти се сди. Не се затупи. Това не мога да стана първо. Пажете се от пътя. Само ти пресим. Само ти пресим да влезе с детъчката там. Да. Това ще правя сега кома и стара. Е, кома според. Абе, според мен го взима. Да, според мен е твоя. Върхай надолу си ги взима. Не, имаш и това, имаш процент. Аз по време карам, но уменето е... Ето е 30%, сипи. Един зад мен е викат те са бута. Аз викам няма, е баса му майката. Спрах и спусна си гумата и... Да. Отзай ръцъка, цъка. Тай едно и това спуска не взимай, че камъните режат. Пак и запусна. Имало нека фуля и преди мотописата нещо плашиха. Е, не той, така е по сегменти, ули. Сашо, средата ще правим това, което избърхме с те. Три път ще им пада веригата, просто няма смисъл. Аз съм потънал в работа и се забавя. Не бе, аз ти го ставам пък, ще стане си ти преди да си утре. Аз те на тия съм взет постоянно. Просто се надявам да стане с друга дирайлер, защото... ...то не бива се. Чакай малко, превключи на някъде. А? На някъде да превключиш, викам. Ще дам на по-лек, тук ще успой. Плати за пари. Слушай, на фармингу ты все лоб, все равно не есть все лоб. Там буржат.
паралистики. Аз не гриня там, открим то гриня в търсите. Трябва да се откъсут. Аз на някакви темпи не малко бързо. Не, много да бъде кръсто да вземе. Това бързо съм за днес, не съм това толкова. Как се взема това на друго седело, това не си направим. Не. Какво там е? Не трябва да се спам. Не. 20-ката сме според мен в момента. На око. Ей, та ние за 20-ката парики вземем, бе. Товари, как сме хусове сега? Бомбата ти изпуска това тук. Ей, лек е такова. И ме пред така. Една позиция си, една позиция отпреде. Това ти ми правите член, че ние сте тук ме бая отметни. Това е само още 5-6-10 долара. Изпуска ми. Нива, това е гани. Да, много ласки.
prati nešto, to je nekako. Dokak ti mislim, koja stara dobro pa kak sam toga na materijalu. Da. To su beka dve, nevi? I to je tu da ubijete na nagradu. Nešto mi umreće lanetom, tisku. To pojeg ne bojer, kak ti gumina? Zdaj si da slipao zadnja šok. Zaključeno je, debel sam. 108 bat. Ale nešto ti gumina. Упреди на правилно отключено карам, защото пребах патрона. Двата бари много да знаеш. Еми. А не бари. На това трасе, на това трасе та бари минимум 5 минути да скача. И сами вкарах хлебарки. Не казвам ти истината. Thank you.
dajmo. Da vam dam.
ако си бек отключил и вилката на спускането, няма кой да се сети. Хода и да направя 150. Раздавам днес. Не видяхме газа на Манол, не видяхме газа на Манол. Велорапторски задници днеска. Ама те са някак си противоестествени си такива, не ми е интересно с тех. Искам си задника на Манол. Задници на никакъв Манол.
No. Само аз мога да помпам! Здрасти! Thank you.
парче. Bozom. Pozvam. Koji to malo je ukrao? Thank you.
Не ти то ще! Аз тук за напълни викам бурсурни. Аз как се напълвах, бат?